Apple, надявам се. Дъвката 16. И целта ни е просто да направим едно нормално Victory. Падаме в Lazy Lake. Да, ще бъде много смешно да... Ще бъде много смешно да ни убият тук сега. Лила снайпер може да скупиш там от машината до тебе. Хвана ми се Лила в тактика. Тук нормален човек. Окей, аз имам снайпер вече. Идвам. Браво. Добре. Да, друга. Чакай малко, какво? Пише склад select. Това има такъв бъг хора. Има бъг с... на другата пише, че сте склад. Не се притеснявайте. Има такъв бъг. Къде е това, бе? Аз не мога да направя кил, бе, ти ми... Всичките килове. Там има един в кола. Стрелят ме. Къде си, бе? Ето там са доклада там има хора. Там. Има 110 на един. На 105. Нок. На 60 съм, хелпни. Но убит. Патрони за снайпер. Не, ние ще купим от хубавите, са ползвате. Аз ще фармям материалка. Така хора, ето сега вървим добре, не се не убили. Аз съм един, защото сте ми стил на всичките килове. Да, аз нищо не, при мен никой не скочи. И ти даже ми стил на и втория кил. Окей. За малко скочих там. Виж, там отгоре. Стреляха ли? Имаш ли някакъв щит? Да влиза. Да, буквално откакна влез всичко има и не стигна киловете. Мини гърни или това просто мини? Само едно. Хора, пишете в коментарите дали според вас ще направим Victory. Да, между другото, хора, лайк, subscribe, всичко, защото вече почваме с по-стабилното количество от видеа. Не както преди казах, един шот на ден, човек. Нок. Да. Къде ме приятеля? От теб
той май... Не. Ето го, аз го чух. Къде беше? Ето го. Там. Може би ще успеем да ги... ето ги. Ето. Гърви. Ама те са добрите. Много с колата единия го гази. Да, тия има. О, пистолет на продалила. Къде бос? Тук е бос. Спагети. Да, само. Ти? Колко кило имаш, бе? Ето го там горе! Нямам! Не, чакай да видя какво да го бъдеш. Ей, зоната! Хора, остават, ние сме топ 35. Сега добре. Дето ти ме... Пак лан, някакъв челич, пишете. Дали шот да качвам, какво да качвам? Да, може би следващото видео. Пишете дали искате следващото видео да бъде на мини игри. На Fortnite. Яки. И после, ако решите, че искате да видим на това, ще ви кажем, ще кажем и кода на мапа, който играем, защото това е най-добрия мапа. Тук е един, бързо. Да, сега ти кемперите. Хайде по-бързо, че ще ме да убият. Това под земята! Хайде, че си дига приятеля! Бе е тука! Хора... Тука нещо не ни се получи. Дай да изиграем още една игра. То тука голям кемпър беше просто. Не ни се получи. То ама имаше и спаска. Докато гледа. Те с него приятел тук седяха кампинга като бабичка. Дай пак да качвам в Lazy Lake. Като си е събрал материал и си е направил спаска. Така ли? Да, той те биеше с тази новата помпа. За ръка си беше мото. Да. Да. Изгубиш. То сега точно Lazy Lake е под друг флота и всичко захватено. Не е това нищо още ти.
хора, след това, след видеото ще ви покажа най-добрите според мен и мапове. Имам предвид мапове, които да си тренирате, има едита и всичко. Ще ви покажа на тези, на които аз играя специално. И ако искате, може да дъвкате, да ви кажа и той не е види. Викаш. Там. Не, там ще не смажат. Аре, но... Не, че не смажат, ама ще има твърде много хора, много искам да вземем. Хайде да... аз така и няма, че не съм много подложен. Айде си да... Тук има човек. До мен има човек. До мене. А защо всички са тук, бе? Не, мен ме убиваше, той има тактика, аз нямам никаква. Тук започнах на ножа. Той е бил на едно глего. Така че се чека. Айде да изгледам още на ще стане изключено и това ще бъде веднага. За другото, това ще бъде, мисля, че първата седмица, в която качваме две дълги видеа наведнъж. Така че хора, днеска първата игра ни беше разгледана, която е втората канала на това вече на това. Да, защото как ти каза, скочиха всички тук. Ама те така ще се разпочнат, ще приемем. За мен па не ми спадна нито една помпа. Това е много бил слаб, бе. Как така можаха да ни убият такива слабаци? Това те гледай с килна игра, той само килката му става на това. Не бе на елхата. Не е дефолт, топалката. Както и беше името. Дъвки, аз нещо видях. Видях, че някой прави скайбейс в истинския живот. И пак всички ще скочат на игри. Айде на... Слъди санкция. Буквално, защото до мен има някакъв клан. И аз си помислих, че брат справя скайбейс в истинския живот. Хора, пишете после в коментарите дали ви харесва този вид контент на Fortnite или ако искате на някакви други игри. Мога да играя Brawl Stars, Minecraft, Forza Horizon, Human Fall Flat. Да, Human Fall Flat също имам. Among Us можем да играем. Много игри имам, така че можем да играем. Пишете какво да играем. Може би следващия клип мога да играем мини-геймс и после следващия да играем Minecraft. Абе ще го измислим. Ако пишете, че искате мини-геймс. А иначе ще играем Minecraft, ако не искате. Пишете Minecraft или мини-геймс. Какво искате? Minecraft или мини-игри? Кое повече ще ви изкефи? Според мен мини-геймс. Вашата задача е просто да напишете коментар какво искате да играем. Да лайкате и да се обмислите.
Сериозно. Този клип ще бъде качен в четвъртък или петък, денек 28 или 29 ноември. Да, всъщност на 30 ще качим извънредно тази седмица. Ще качим 3 видеа, заради това най-първото, дето е на Лана, пак се случва тук. Това и това на лайф ивента на Джесура. Искате ли? Но това ще бъде, може би, единствената седмица, в която ще скачат всички тук. Ще има няколко видеа на веднъж. Защото по принцип качваме най-много извънредно по 2 видеа. По принцип по едно трябва да бъде. И може би това ще бъде единствената седмица, в която ще има повече. Или най-много по 2. Аз пак не намирам помпа. Сапа пистолет. Да. Не бе за желязо. За желязо. Аз ще гледам да си взема това. Иди ги виж, аз защото нямам и най-добър лут. Аз ще си взема един снайпер. Стори си? Окей. Как така склад? Види ли снайперто са стигнали? Не, нямам 170. Сега ще ги. Аз съм със civil оръжие, може да ти помогна. Сега... Не, човек. Аз си го взех. Смок. Лава. Нок. Нямам патрони за снайпер. Имам. Ти си го измисли. Човек. Аз имам нок. Къде е убит? Хората сега тази игра ни върви, може би най-добре. Или първата сега е най-добре, но ще видим в течение. Къде е то чеза, бе? Няма смисъл, те ще го вземат. Ама ще го вземат. Окей. 2 от 1 чест! Знам, това не е толкова. Дай елефанта и айспайски, нали, това айспайски с динамито си. Айде, ала да ме вземеш, че ти си отишъл на майната. Айде, чао на пясъчния. Пичаги, тук има много пичаги, бе! Ала да ме вземеш. Нема лодки. Ама аз искам да взема митика.
Едно от двете, поне глаплера. Ти си взима изкара. Или всъщност може ли и двете за мен? Що? Добре. Аз ти казах. Сега ме накара аз да тичам тук сам по морето 10 години. Сега ще смажат отбой. Виждам ги всичките си тук. Вземи граплера. Да, вземи граплера, аз взема и карта. Ти вземи граплера. Абе, стой. Стой. Идвам. Идвам. Ще го дам след малко. Бе. Ще влезеш в зона, не е толкова сложно. Абе, той... Аз не съм ти взел картата ли, бе? Ето го. Аз виждам човека. Аз виждам човека. Той се върнал даже. Ето го, прави се на бот. Или е бот. Сейфа. Сейфа. Аз бягам. Хора, нали знаете, че лайф евентът на Чеслав няма да бъде... Той ще бъде в един мап, който ще ви покажа после, като ти излезне. Вие би трябвало да го знаете, ама това за всеки случай. Айде там се стреля да ходим.
10 убит. То не тъкмо се зарадва, че уби другия. И аз не стигна. Не, аз стига дай. Ама аз по-взех два е такива. Джуса, своите джуси, какво са ви? Да. Тактика е доста силен в такива листи. Не стига да спаса това. Но спас. А аз ще взема много бързини. Абе, ей! Я чакай да направя. Не бе, виж, не пипай. Искам да направя нещо. Е така се качвам по човек теле. О, най-минем това! Име Snoop Dogg! Ти лудая, бе! Абе, те са много слаби, бе! То уме от колата, бе! То си взриви колата сам! Да, аз какво ще да го взривиме и той се взриви сам. Ала се качи. Дай го печелим. Ето го човека! Човека! Ето го! Това ще го гледа. Саманата ги сцепи. Ето ги стреляхте да помня там. Топ 10 сме били. Оп, сега аз като нямам грапера, не мога да се придвижа толкова бързо. Дай да ги снайпнем. Ей! За малко. За малко. Ти го спами, аз да мога да го целя. Там хила! Обайте, но... Не бе, там има друг. Дай ми колонката. Има тук един. Който хилва. Чакай! Давайте го чупи, чакай да взема колонката. О, имаме спаска така. А че взех? Не ли лава? Дай ми я, ти имаш мистическа скала. Колонката изчезна, защото не можех да я взема. Але много добър лут, бе. Абе, ние сме топ 6, бе, 2 до ута.
Свални. 30 минути вече е клипа. Според вас ще бием ли тази игра? Според мен е наистина най-големите проби в момента в този батъл, не знам. Мен никой не ме спитайте. Ма не мога да намеря една кола, бе, брат. Няма нито една кола. Ето. Добре, човек, ето го, ето ги. Само да не са силни тега. Ето, убит! Ама аз имам самата емка. Идвам. Те са последните. Качи се! Качи се! Не го убивам! И хора, така тъпо завърши нашата породица.